Така поне ми се струва. През 1-3 век си живеят съвсем прилично добре. Римската държава, Римската империя, споделила съм много пъти, тя се интересува не от това каква религия и какъв цвят на кожата имаш, а и какъв език говориш. Това не е важно. За всяка империя тя не се интересува от това. За империята е важно да си плащаш данъците, да ходиш войник, говоря за мъжете, когато или професионален, или като те викат, и да почиташ култа към императора. Защото императора е символ на държавата. Да го почиташ, иначе може да си почиташ всякакви други богове. Не те закачат, поради което империите обикновено съществуват дълго време. Християните са ги гонили на времето не защото са много различни или са се плашили от тях, те са отказвали да почитат култа на императора. Просто са били другите са го правили, те не. И това им създава проблем и затова от време на време са ги гонили. Само поради тази причина. Християните са гледали на поредната източна секта, такива много е имало, не биха им обърнали внимание, ако не се държаха малко странно. После ще се върнем и за християните. Така че 1-3 век града не случайно прави този прекрасен площад, т.е. още по-богат го прави. Като говоря за площада, който ще преминем да го видим, площада е до голяма степен доказателство за размерите на града, защото древните се съобразяват. Площада, както казва един Витрувий, се казва, той е инженер, архитект, римски, живел по времето на Юлий Цезар, известният Цезар. Той казва така, площада трябва да съответства на големината на града. Ако площада е малък спрямо града, ще бъде натъпкано на площада и не е добре. Ако е много голям площада, ще бъде празно, пусто и пак не е добре. И какво знаем за нашия площад? Нашия площад на Хераклея Синтика. Този площад от периода 1-3 век, той е по-голям от площада на Дион. Не знам дали сигурно сте чули за Дион. Дион се намира в Гърция сега. Той е Северна Гърция. Той е бил столица на Македония, религиозната столица през цялото време. И свободно Македонско царство и в рамките на римската държава. Това е огромен град. Нашия площад е по-голям от техния. Както и да го гледаме, това до някъде подсказва за големия ресурс и възможности на Хераклея Синтика. Говорейки за Дион, тук колегите ми от музея знаят и Ката Стоянова някъде около мен. И юли месец май беше. Юли. Поканиха ни Дион специално, те правят там разкопки, имат някакъв фестивал, да изнесеме половин час лекция за Хераклея, те половин час за Дион. Но това е една добра новина, защото съседите все повече ни припознават като много значителен обект. Обикновено най-трудно е с съседите, по-далече е по-лесно. Никой не е пророк в собствената си страна, но тук се движим правилна посока. Филипи, може би сте ходили, по-близко е тук в Северна Гърция. Това е пак огромно.